Оле, не мога да събереш да... Добре работа. Аз съм да ти кажа, не знам дали мога да се обърне човек, обаче аз съм стойко с това и не можах да обърна. Дай да свикна на малко са ми на видали. И ти, да, и ти после. Айде. Малко трудно е. Няма трябваше да прати снимките. Газ! Знаеш колко ме повози, човек? Да, човек, знам. Такова ми джипките. Виж кой е яко. Аз ви казах да ви покажа на джипка на екстрем Да, голям. жена ми вчера като такова вика да ви покажа на джипките, те се сбиха рибата, вика се сбиха. Аз след там се опитах да се кача, обаче не можа гаса. Викам, как си не излиза от рамката? Кой е накара това, че изкара, че не излиза? Не, толкова такова, страшно изглежда. Особено и те с наклони. Така като го гледаш нищо не е, обаче е така седи, разбираш? Дед вика, брат ми изтискаш очите. Дед сега ще минат от там ли? Да, ми оттам са пускахме. А ти направи задръскване. Какво направя? То малко е гаса там. Да се е страшно бе човек, вътре като си кара ли? Само са воза, нали? Взимате малко да караш да видиш. Много яко е, нали? Обаче от начало... Не някой да караш. Аре, качвай се. О, обаче как ще изяда са номера? Много да тръгнеш да завъртиш това.